Панорама Плевен. Това е втората зала, панорама, и тя дава името на целия комплекс, панорама Плевенска епопея, 1877 година. Комплексът е построен за 10 месеца, като за 4 от тях, 13 художника, 11 руски и 2 български, рисуват всичко, което ще видите. Уводната зала, през която преминахте, 6 картини са дело на Николай Овечкин и представят моменти от българската история. Тук, в панорамна зала, е представен третия щурм за Плевен. Боевете за Плевен заемат особено важно място в руско-турската освободителна война. Тук се водят в продължение на 5 месеца 3 атаки, блокада и последен бой за града. Пред нас е Плевен, така е изглеждал по време на войната, но в района 17 000 жители. По време на третия щурм
11 септември 1877 година. На това място се сражават 13 000 неприятни генерал Соболя, което го името на белия кон, наречени белия генерал. Отряда на Остяли превзема двете турски укрепления на хълма, редута Повънлък и редута Исаага, но тъй като не получава подкрепления, на следващия ден е принуден да отстъпи тези позиции. Следват 3 месеца блокада на Плевен и последен бой, който е даден 6 км западно от Плевен, в долината на река Бялото петно, малко под хоризонта. Този бой вече ще видите в следващата зала Диорама. Сега заповядайте на зрителната площадка. Ако имате въпроси, заповядайте. Това е зала Диорама, трета поред и представя последния бой за Плевен, който е зад хълма пред нас, низината, дясно на платното. Турската армия опитва да пробие блокадния обръч, тръгвайки на запад, преминава реката, сражава се с руските войници вляво на платното, гренадирите
и въпреки първоначалния успех търпи поражение на третата отбранителна линия. Момента, представен на платното, е отстъпващата, вече победена турска армия към Плевен. Главнокомандващия и Осман Паша е ранен в левия крак и на белия кон на мост. Капитулацията му става в превълката в подножието на хълма и тя е свързана с предаването на сабля, която на следващия ден му е върната от руски император Александър II. Това е края на Плевенската епопея, в която жертвите за тези почти 5 месеца са 31 000 руски и 4500 румънски. 100 години по-късно в тяхна памет е изградена панорама Плевенска епопея. От руски разбираме всички войни, които влизат в многонационалната руска имперска армия. Там са и украинци, белоруси, въобще от всички националности. И последната заключителна зала, по принцип, за нея се преминава в тази посока, но тъй като от няколко седмици ни гостува изложба, тази, която, ако сте обърнали внимание на входа на афиша, от Държавния Владимиро-Суздалски музей резерват, и тя е експонирана в последната зала, за да я видим, ще трябва по обратния път да слезем и да се качим в нея. В тази зала са и последните две картини. Само ще помоля по-далеч от витрините да не се докосвате, тъй като са много чувствителни сензори. Последното изречение също не мога да принадлежи цялата това невероятно нещо. Много ви благодаря. Огромно удоволствие, защото ако ми беше ми казал да дойде, въобще нямаше да видя тя. Той вика иди, защото съм си вкъщи, викам ще да при теб. Но ние с него сме дългогодишни съученици още от музикалното училище. Защото той свирише страхотен пианист и единствено като завършихме, той отиде да учи история, филология и история. Аз отидох в консерваторията